Здравейте, хора, и добре дошли в един нов епизод на нашето Майнкрафт оцеляване, където в този епизод първото, което ще ви обясня какво направихме в стрима. В стрима събирахме ресурсите за къщата ми, която ще я правим в този епизод. Както виждате, има малко cobblestone, малко дърва и всъщност трябва да спя, затова махай се, вилиджър. И сега да ви обясня, че в предния епизод най-хубавото беше, че не в предния епизод, а в стрима най-хубавото беше, че си намерихме куче. Вижте го, кръстихме го Чара да го нахраня и то е много добро куче. Но сега да го оставя тук и нека да започваме с строенето на къщата. И къщата ми ще бъде точно ето тук. И поставяме си крафтинг тейбъла и нека да започваме да строим. Умисля от тук да започнем с тия логове и просто да направим като огражденията на къщата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Добре, до тук ще е къщата. Сега да запълним пространствата. Ще построим нещо като ъгъл, която всяка къща има. Затова чрез магията на едитването това ще бъде готово след 3, 2, 1 и така, хора, къщата е готова и сега направих измеренията, да имате представа колко всъщност ще е голяма но имайте предвид, че ще има 2 етажа. Затова трябва да издигнем това, мисля, че 3 блока или може 4. Или да, 4 ще е добре, защото не искам да имам твърде малък таван. И понеже къщата ни ще бъде двуетажна, ще има също и тераса. Затова нека да приключим с това и да започнем да строим рамките на първия етаж.
И така, хора, сега нека да запълним ъглите на къщата. Така, да запълним и тук мисля да направя вход. Например така, но сега да си крафнем малко стълби, защото ще бъде хубав вход и нека да си крафнем, може да си крафнем врата от Dark Oak, защото са много яки. Ето така. И да запълним другите места. И така, хора, първия етаж е завършен. Както виждате, тук има стени с прозорци и накратко е станало хубаво. Но сега да почнем да правим втория етаж, като тук да го направим с такива планкове, защото да стане красиво. И за втория етаж мисля да е малко по-малък от първия, защото не ни трябва чак толкова място, но ето така строим. И също, хора, не забравяйте да лайкнете и да се абонирате за канала, защото това много ми помага и помага на канала да се развива. И сега да започнем втория етаж. Тези стени пак ще са 4 блока или може да са 3. Ще ги направим 3 за сега, защото няма много дърво, с което да работя. Някъде към
Това го направих две, моя грешка. И така, хора, готови сме с измеренията. Сега ни трябва още една врата тук, за да може да влизаме все пак. И добре, че имам още една такава врата. Нека да си крафтнем стълба, за да изглежда екстра хубаво, и мисля да сложа цветенца тук, някакви саксийки и други неща, но това ще е за друг епизод. И сега тук ще почна да правя пак нещо като прозорчета с останалите дървета, които имам. И когато ще се върнем, когато сме готови. И така, хора, построихме си нещо като полдата за терасата, която ще има, и сега тук останалите стени ще ги запълним с стъкла. Тази къща е просто да правим, но е супер хубава и уютна. И сега тези стени мисля това да го запълним с планкове, и това също, и тук да направим още един прозорец, сам да сграфна още такива, защото после мисля да направя покрив. Но за сега да направим финалния прозорец. Сега, хора, това е запис от едитването ми, и искам да ви кажа, че тук правя покрива на къщата, обаче докато го правих, част от записа ми се провали и някак си се развали и не можех да си го възвърна, и затова само тази част от строенето на покрива ми остана, и която можех да възвърна. Затова гледайте.
И така хора, най-трудната част от постройката, която беше покрива, е завършена и както видяхте от таймлапса ми отне много време и много опити, но мисля, че се е получило отлично и сега трябва да си крафнем фенсове, защото да си направим малка тераска и да рипом около. Мисля, че ще ни трябват няколко фенса, например 9 ще ни трябват и няколко гейтовици. Ето така. И сега да си направим мястото. Така хора, направихме къщата си и в тази къща има място за нещата, които ти трябват, например за легло, за крафтинг тейбъл и за други станции. Също горе има тераси, през които може да гледаш гледката, но също има и малко място за други неща. Може да я украся допълнително извън кадър, но за сега това ще е от видеото. Ако ви е харесало, не забравяйте да лайкнете и да се абонирате и чао хора!